Паникатаки и депресивни състояния. Толкова много хора страдат от тях. Аз също. Вече 10 години смело мога да заявя, че паникатаките и депресивните състояния останаха в миналото и останаха зад гърба ми. На много хора ще им се стори, че е прекалено лесно да се каже това нещо. Особено хора, които минават през паникатаки в момента. Ще си кажат, ама тя има ли си въобще представа какво точно се случва? То нейното не са били паникатаки. Тя знае ли какво е да бъдеш в депресия и колко трудно се излиза от това нещо? Ами да, знам. Да, знам и за това имам смелостта да кажа, че има начин. Преди 10 години аз също бях търсеща. Търсеща да намеря начин как да се справя. Преминах през медикаменти. 1, 2, 3. В крайна сметка се оказа, че започнах да приемам 3 медикамента, 1 антидепресант и 2 невролептика. Съответно качих 14 кг. Продължавах да си получавам паникатаки. Депресивните състояния ми връхлитаха от време на време. И всъщност се оказа, че уж правя нещо, а аз не правя нищо. И тогава дойде момента, в който ми стана ясно, че трябва да направя нещо много различно. Трябва да се обърна към природата. Много странно звучи, защото по принцип природата е първа, а всичко друго идва след нея, ако щете и фармацевтичната индустрия. Обаче хората някак се сме свикнали да слагаме природата на второ място. Ами най-накрая, след всичко опитано, дойде и нейното време. Когато ученика е готов, учителя се появява. Бях толкова търсеща, че срещнах човек, който ми разказа за вълшебните афа-водорасли от Кламат. Кламатското езеро в Южен Орегон. Един изключително екологично чист район. Там е тяхното родно място. Там се отглеждат и там се събират. Фирмата, от която аз си ги купувам, е фирма Aquasource. Продават ги много други компании, но защо Aquasource? Хареса ми, че те много държат на качеството, а именно не просто да ти продадат едно хубаво нещо, а то да ти носи стойност. А именно метода на сушене, който фирмата използва, е много щадящ. Сушат ги до 40 градуса за няколко секунди. Знаете, че след 40 градуса белтъка умира и всичко живо умира. Тоест, запазват техния живот. Водораслите афа, за да балансират моята химия на мозъка. Книгите за личностно израстване, смяна на мисленето, смяна на гледната точка, излизането от позицията на жертва и защо на мен, с какво съм заслужила, до това се случва, за да покаже на какво съм способна. Всичко това ми се случва, за да извадим моя потенциал на повърхността. И това е благословия. Да, така мисля след доста години. Тогава не мислех така. Но ето, аз съм жив човек, който е минал по този път и го е извървял успешно. И сега много ми се иска на всички търсещи хора да покажа, че има начин. Не да водя някой за ръка, защото решението да се справиш с нещо трябва да бъде лично твое. Решението да успееш трябва да тръгне от теб и най-важното е, трябва да имаш огромна причина защо да го направиш. И това защо може да бъде само твоето защо. То никога не може да бъде моето или на някой друг. Покрай водораслите попаднах и в невероятна среда. Среда от хора, които търсят как да случат нещата. Среда от хора, на които ни им е все едно как ще живеят живота си. Хора, които искат да живеят живота на техните мечти, а не да сбъдват мечтите на своите работодатели. Хора, които ни им е все едно как ще премине един ден от живота им, а хора, които искат, добавяйки стойност на другите, да обогатяват и своя живот, а оттам съответно да идват и техните доходи. Ами ей така стигнах до мрежовия бизнес. И ето вижте, депресия и паникатаки, период на жертвеническо поведение, водорасли, взимане на решение, че ти искаш да си помогнеш, книги за личностно развитие, попадане в подходяща среда, попадане на книги за финансова грамотност и превъртане на съзнанието, на това как трябва да работим за своите мечти и да живеем живота си в свобода и да имаме време за нещата, които обичаме, а не да продаваме времето си, да го разменяме за пари. И оттам как всъщност се е получила една много кардинална моя промяна. Всеки, който иска да бъде част от моя екип, който вече е доста голям, нека ми пише, нека се свържи с мен.
Всеки, който страда от това състояние, паника атаки, депресивни състояния, нека ме потърси, ще му покажа пътя. Ще бъда до него и ще го насочвам как той да извърви своя път с неговото защо. Търся си търсещи хора. Търся си хора, които не им е все едно как ще премине живота им. Хора, които имат сърце да помагат и хора, които искат да добавят стойност на другите. Ще се радвам да бъдем заедно по този път. Прекрасен ден, приятели!